обясниш малко повече за тази история с прегазеното момче? Кой в какво обвинява? Всичко започнало с нощи около 20 часа. Тогава 19-годишният Ангел излязъл на улицата пред къщата си, за да разходи кучето. Изведнъж се появил оранжев микробус, който го блъснал. Според очевидци колата влачила тялото на момчето повече от 10 метра. Малко след инцидента той е починало. Половин час по-късно около 200-300 мъже от селото се събрали пред къщата на Кирил Рашков, известен като Цар Киро. Дошли и полицаи от районното управление в Садово. Изведнъж се е появил и оранжевия микробус, който прегазил момчето. Хората и полицаите се опитали да го спрат, но колата преминала през кордона. 3 полицаи са пострадали, те са с счупени ръце. Ранени са 2 жители на селото, но те са в стабилно състояние. Веднага след това напрежението отново ескалирало. Протестиращите хвърлили в къщата на Кирил Рашков бутилка с запалителна течност. Пристигналите на място пожарникари потушили огъня, а недоволните жители на селото продължили до късно през нощта да обстрелват къщата с камъни, докато вече дошли подкрепени от жандармерията и разпръснали протестиращите.